slunce, no i kodex. Otpuska, navred prijatno slunstvo izgrava. Otpuska, не може никой да ме уволнява. Редактор и сатирик, вие сте обхванал нашето време в ярка, потрясающа картина. Пускаме с поправки не големи. Нека да е станало в чужбина. Притча за тъпана и парсата. Колумб Америка откри, ала си нямаше пари патента си да завери и кръстиха я на Веспучи. Външна опасност. Наш Белитрис уважаем, чуждите автори спира, за да не можем да знаем колко от тях имитира. Антиелегия. Канарчетата не жалете, че са затворени в кафес. Те пеят зиме, пеят лете, те пяха вчера, пеят днес. Па да са млъкнали в протест, и кой ще ги държи в кафес? Самокритика правена на 31 декември 1999 година. И този месец се измина. Отиди си и тъз година. Търкулна се и този век и пак не станах аз човек. Смях люди пази, макар навред не канен и недобре облечен и недобре нахранен, той пак е вечен.